Много добри строители и укрепвайки Дунавския лимес са направили и Дунавския път, който върви по поречието на река Дунав и свързва римските градове и кастели по поречието на река Дунав. А от другата страна по Черноморието върви Черноморския път, които са важни артерии, заедно с диагоналният път, който минава през Филипополис, Сердика и върви нататък за Рим. Да, пътищата са ги правили много добре, които са запазени и до днес. Казвам се Красимир Маринов. Аз съм председател на Сдружение Дукс Антика, което е базирано в град Свищов. Ние сме тук в Никополис ад Иструм и представяме живота, бита и военното дело на федератите, на готите по Дунавския лимес. За хората, които не са наясно примерно с латинските наименования, лимес означава граница. Сегашен Свищов на времето е бил град Нове, легионен град, който е бил като, как да ви кажа, като лазаретен град. Всички военни, които са били ранени, контузени, са били изпращани там, за да възстановяват преди да се явят в други битки. Но, понеже Римската империя вече е отслабена от толкова много войни на различни фронтове и през Дунава от север навлизат варварски групи, които плячкосват и нападат римските градове. Затова Римската империя има такъв механизъм да се заплаща на волнонаемни или наемници, които да изпълняват на служба в Рим, да изпълняват някаква дейност. Затова тези федерати, които представляваме ние от Нове, де-факто са земеделци и хора, които са местното население на самия град Нове или точно на Долна Мизия. В днешни времена се казва гранична охрана, т.е. лимитании са станали и са охраняли границата. До края вече на 4 век, когато Римската империя е толкова отслабена, няма пари вече да се плаща за тези наемници и хората, т.е. войниците, които са наемниците, са имали нужда от някъде да изхранват семействата си. Но понеже вече го няма това препитание, наемането на войници и се събират 4 клана, събират войска около 100 000 човека в Свищов или в района около днешен Свищов, тогава е бил град Нове, и са предприели поход, който е завършил в Рим и с падането на Римската империя. В Свищов е първата столица на остготите. Там са базирали, там са събрали, племената са събрали, станали се едно общо, но след като са стигнали до Рим, вече е станало, да не кажа по-обикновено кавган, но е станало разпра за пари и за власт. Това пресъздаваме ние. Реални хора от реално местонахождение. Всеки ден се учим нещо от историята. Значи, за да пресъздадем нещо, първо трябва да бъде проучено. За да бъдем автентични, за да можем да участваме на фестивали, в които допускат хора, които показваме нещо, което е истинско, не е измислено, всеки един от член от групата е специалист в нещо. Каменоделството, говориме кожарството, правили са калиги, платовете, правенето на накитите, отливането на фибулите. Това са занаяти, които ние за момента се опитваме да ги пресъздадем едно към едно. В нашата група имаме ковачи. Всичките шлемови, които са ни правени, са правени от български майстори ковачи по находки, които са намирани в цял свят. Няколко вида са. Имаме кожари, хора, които пресъздават калцеите, т.е. затворените обувки, които римляните не носят. Като застане един гот и застане един римлянин, ще видите каква е корената разлика. Значи римлянин не идва с къса тога, защото идва от територия, която времето е различно и е топло. Идва с сандали, идва с по-леко снаряжение. За разлика от северняци, които нас не наричат от севера, ние идваме с вълнени панталони, идваме с туника, която е дълга, идваме с плащови, шлемовите са ни по-големи, мечовите ни вече не са гладиус, с пати. Има огромна разлика. Просто римската армия се среща с друга армия, която няма аналог такава в света.